Уважаеми зрители, как мислите? Възможно ли е всеки от нас да бъде напълно наблюдаван, навсякъде и по всяко време? Откакто Едуард Сноудън разкри шпионските машинации на американското правителство, излизат наяве и други подробности. Вестниците Washington Post и Guardian докладваха за една нова система с името PRISM, чрез която тайната служба NSA може да получи директен достъп към данните от потребителите на големите интернет концерни, като Google, Facebook, Microsoft, Apple и Yahoo. Освен това, съвсем скоро един високопоставен работник от Белия дом потвърди съдържанието на една статия, в която се казва, че един известен доклад се изисква предварително за предаването на данни от американският телекомуникационен концерн FRISM в ръцете на службите. Под мандата на правителството на Обама биват събирани безразборно комуникационните данни на милионни американски граждани, пише британският вестник Guardian. Белият дом защити систематичното събиране на телефонни данни като важно средство в борбата срещу тероризма. По този претекст става наблюдението на гражданите все по-плътно. Това явление се разпространява все повече в редица други страни. Ако сега запазим мълчание, нашите векове няма нищо да постигнат, когато наблюдателната мрежа вече е опъната.